Здравейте, гледате лице в лице. Ако искате, оценете вероятността да паднат цените на храните, ако кабинета постави таван на наценката. Знаете как? А във втория ден от страстната седмица, мой първи гост е философа професор Калинянакиев. Здравейте, професор. Здравейте. Президента свика парламента в страстната седмица и мнозина предричат, че там страстните ще са много горещи, но безплодни. Има ли нещо, което може да опровергае това предположение? Трудно ми е да кажа, че има нещо, което може да опровергае. Първо, нека кажа, че е изключително безвкусица това, което президента Ромен Радев направи. Страстната седмица би трябвало да е седмица, в която ние би трябвало да се поприберем в себе си и да видим какво ни показва кръста господен. А той знаете ли какво ни показва? Той ни показва две неща. От една страна ни показва страховитата истина за нас всички, защото ние сме неговите разпинатели. Той ни показва истината, че ние сме богоубийци. И също времено ни показва, че Христос понася този кръст, понася всичко от нас. Дори богоубийството понася, защото е безкрайно милостив. Но, нали ще говорим за политика, исках просто да отбележа, че това, което президента Радев е направил, е типична негова безкосица. Сега има един друг аргумент. Помните, в припредния парламент част от политическите формации казват защо ни бави, защо бързо не раздава мандатите, защо не ни, ни свиква, иска да управлява. А дълго. Т.е. винаги, както се казва, има и контрааргумент и може би той искаше да отговори на тези контрааргументи. Не, той разбира се, иска по-бързо, евентуално да свърши този парламент, за да позволи, за да продължи да управлява, както се знае, т.е. да продължи да ни тласка. В страни от избраната евроатлантическа посока и евентуално да се продължи да се бори за мир. Защото мира в Украина, ако отказваш да даваш оръжие, за да се защитава тази нападната и подложена на чудовищни престъпления от страна на агресора страна, означава да им искаш мир с цената на победата на Русия. Това иска президента Радев. Обеден съм в това. Добре, но той веднъж направи опит. Помните в предния парламент при подобна конфигурация. Какво ни дава надежда, че тук нещата в този парламент дори да беше свикан идната сряда, следващата а, сряда? Ама няма никакво значение. Аз казвам, че това е просто безвкусица. Иначе така? дали ще бъде свикан тая седмица или следващата, или последващата седмица е... С... Се тая, защото а, м, така са разпределени групите в този парламент, че е безкрайно трудно да се постигне каквото и да било разбирателство, за което медиите непрекъснато говорят. Вижте, многократно го отбелязвах, ще го кажа и на вашите зрители. Избирателите не гласуват за политическите партии, за да се те разберат или разберат, както казва един бивш премиер избирателите гласуват за програмите и визиите на политическите партии, а те, уви, така е в страната ни, са доста различни, доста различни и също времено техните избиратели са сравнително равноправно разпределени. Гласувалите за продължаваме промяната и демократична България съвсем не са гласували, за да се разберат с Бойко Борисов, чието депутати отново са един от тях го виждахме на кадри как духа някакви, някаква торта с на която бяха направени от 50 левки, Някаква варненска красавица, която от избори на избори покачва своите преференции, което е безумно. Ако искаше да се разбере с Продължаваме промяната и демократична България. А господин Борисов трябваше да направи някакви стъпки в това отношение. Ми че той след изборите направи една изключително воинствена пресконференция. Дайте си сметка, че той каза, че трябва да поемат своята политическа отговорност онези, от които са счупили държавата. Извинявайте за тези ударения, но следвам неговата лексика, неговия начин на изразяване. Следователно, ясно и отчетливо каза, че предишното правителство на да Продължаваме промяната е щупило държавата и сега трябва да се съюзи с него. Как ще стане тая работа? Когато се говори, че Продължаваме промяната и демократична България били непримирими и прокарвали червени линии, много ви моля, забележете, че непримирим и прокарваш червени линии, е и господин Борисов. То не бяха парапети, не бяха кристали, не бяха всичко това в предизборната кампания той изрече. Как да стане тази работа, ми кажете, тогава, с разбирането, освен ако не започнем да говорим, както редица ваши колеги говорят, евроатлантическо мнозинство. Но, Това, е безсмислено е Това безсмислено ли е според мен? Не, не, най-малко не е безсмислено. Въпросът е има ли действително евроатлантическо мнозинство и. ГЕРБ дали достатъчно е достатъчно евроатлантик? За, за а, предния парламент показа, че има подключови гласувания. Е така, ама те не бяха на власт. Вижте, сега, ако те започнат да управляват заедно с предължаване промяната и демократична България, което няма да се случи, ще трябва да е, че и ГЕРБ да дава оръжие на Украина, и ГЕРБ да влиза в конфронтация с проруския ни президент Румен Радев и така нататък. А я си представете, представете си, че Владимир Владимирович, този международен престъпник, обвинен от Хага, реши да си направи шега и да кацне в София. И освен Борисов е лидер на партията, която управлява. Той ще трябва да го арестува. Ще трябва а вие съмнявате да си, си, че ще го направили? О, много се съмнявам. Той просто ще изпадне в невероятен ступор. В невероятен ступор. Това са хипотези. Обаче, вие казвате да. Наистина, Герб построиха кампанията си, наричайки аматьори, а продължаваме да, промяната да. и прочи. В същото време, и казвате, че има неприемливи личности в М да, листите има. и депутатите. В този момент, обаче, какво си казват хората от ГЕРБ и избирателите им, когато в листите на. Опонентите им е Бойко Рашков, който извърши незаконния арест на Еми, Бойко Борис. Не знам какво си казват, може би действително се. Суреца да, да е премирими. незаконен. Тогава питам именно, как според да стане мен, в електоратите дори е проблема. Вижте, електората на герп е доста по-солиден. Герб дори с БСП да направи коалиция, с БСП и ДПС и а, въже играчите от а, има такъв народ, те няма да напуснат своя лидер, защото тяхната партия в голяма част от електората си представлява клиентела на господин Борисов. 10 години градена клиентела и поради тази причина тези хора ще му бъдат верни каквото и да направи. Само, че избирателите на ПП и на ДБ са съвършено друга а, пиеса, така да се каже. Те са капризни, претенциозни, защото са и политически най-активни и най-артикулирани. При такова разбирателство, след три години не спадащото усилие на една много голяма част от българското население, Герб най-сетне да бъде изваден от властта, това няма да бъде простено и тези формации ще загубят по-голямата, поне една трета от електората се, ако не и повече. Сега, знам много добре всички възражения, които могат да ми бъдат направени. Възраждане покачва своите проценти. Следващите избори няма да променят драматично е, Не, така е добре, аз питам какво драматично има в това, че след като това е волята на българските избиратели, ние ще трябва да ходим на избори, после пак на избори, и после пак на избори. Ма това е воля на избирателите. Пак казвам, ако избирателите искаха партиите да се разберат помежду си, те най-вероятно щеха да поискат да се създаде, може би, някаква партия на разбирателството и да гласуват масово за нея. Само, че те не правят това. В края на краищата, най-сетне, нека да се престане с тази манипулация, която се извършва и много голяма част от медиите. Политиците се отчуждиха от хората, политиците и хората! Това много често се повтаря в медиите. Но политиците са а, нещо, което хората избират. Те не падат от небето, те не са някакъв природен феномен, с който хората трябвало да се справят. Те гласуват за тези хора и такъв е техният глас. Сега, тревожното в България действително е, че се появи една група радикалисти, направо ще кажа фашизоиди които гласуват за една проруска партия, която непрекъснато прави едно и също. Тя се качва на вълните на обществените фобии, произвежда обществени фобии и без да крие се заканва с тоталитаризъм, ако някога вземе властта. Как се заканва? Кой имате, е, Кой имате как предвид? Вижте, вие не гледате ли социалните мрежи? Гледам, макар че не съм най-запленената да на от тези социални мрежи. Той, например, имаше преди известно време, аз даже бях декларир, реагирал с някакъв текст, повече никога няма да го направя. Той беше казал, че ако дойдат, ще ли да Тричат, така както кучетата, своите противници. Спомням си, че тогава мнозина го докладаха даже в социалните мрежи и разбира се не го наказаха, не го баннаха, защото политици не банва или моля ви се. И поради тази причина той продължава да се заканва. Все пак това е пропаганда на тоталитаризма. Вижте, аз не искам да наценявам възраждане обаче. Струва ми се, че и възраждане бива употребявана по един много лукав начин. Както по-рано Госин Борисов ни пазеше от комунистите, но след като те скоро <съпо> -по постижно починаха, сега изглежда и иска да ни пази от възраждане. Колкото повече се нагнетява паниката от този жалък субект, който ръководи тая партия, толкова повече ще му се дигат процентите. Ужасът, е лош съветник. Аз мисля, че трябва да гледаме малко по-спокойно и с малко по-голямо пренебрежение на Син Костадинов. Обаче, казвате, няма лошо да ходим на избори. Между другото, не, няма демокрацията... Да, и няма страшно, и не е лошо. Демокрацията се лекува с повече да, демокрация. Да. Това е а, така да. постулат. И все пак, а... Можем ли да ходим на всеки 4-5 месеца на избори? Вземам повод и от uh, онзи апел, писмо, подписка на стоте човека, които поискаха проатлантическо правителство. Аз не го подписах. Про... Да, да. А обадиха ли ви се да го подпишете? Не, не са ми се обаждали, но те знаят, че няма да го подпиша и затова не ми се обадиха. Да, Там хора... има и имам добри чувства към много голяма част от тези Именно, че част хора. от тях са да, изключителни но... авторитети, но, все пак. пак... Се изключителни авторитети е малко силно казано. Някои от тях са известни музиканти, любими на по-предишното по поколение така да, на ми и то, Додор, така. Дами Димова, да, която аз много а, уважавам да, така, и е но, прекрасен но автор. Са интелектуалци. Това е друго. Аз за това забелязахте ли, че не нарекох да, така подписалите? Да. Казах 100 човека, да. сред които има и наистина Съгласен добрия интелектуал. А, а, те са хора, с които аз съм готов да дискутирам, да споря. Защото аз се опитвам да гледам малко по-хладнокръвно и малко по-политично, политически на тези изгледи. Първо, аз не вярвам в от, истинската евроатлантическа ориентация на ГЕРБ. Все пак спомням си какво направи ГЕРБ за 10 години, когато управлява. Към финала на разговора сме. Моля? Към финала на разговора сме. Да, върши да, да. Върши. Спомням си, например, че направи турски поток а и е са евроатлантици от три години, откакто не са на власт. И най-вече това, което казах. Аз гледам в малко по-дълга перспектива. Не ми се иска демократичните партии в България да бъдат руинирани. А който се е прегърнал с Госин Борисов, нека да си припомни, реформаторския блок загина. Трябваше и Христо Иванов, който беше министр, тогава да напусне. Загинаха скоро постижно и патриотите, за което не ми е мъчно, но и те загинаха. Е, сега съжалявам, но не мога да бъда толкова сприхъв и толкова паникерски. Давайте бързо, защото ще дойде възраждане. Не, няма да дойде възраждане. 50 плюс 1 възраждане в България никога, никога няма да спечели. Благодаря ви за този Поне. анализ.